Как изглеждам? Ugly Да as... кусам единствено дебело! Ugly as fuck. Да кусам единствено нисък и дебело! Иво билда. Не, Кристър билда, да. Иво поне... Бори се! Батка си грозен, брат, не мога да гледам, мога си грозен. Погледни. That's rich coming from a fat ass short nigga like Да, you. между другото, наистина. What the mong bug? Ай, бори се, я го вземи ти пиве. Алло! А? Више. Feed the furnace, колко е гладно да го иба. Не, бори се, я виж тука. Кой да видя? Не, Екран играл ли си го ти? това е много яка игра, брат, като... Брат му научи да играе като тия, като малък и сега Като бях малък. Не е бърз фолкел. Да бе брат, мега яка. Аз като бях малък много се гивих. Абе и Но аз бях си... малко слаб. На мен? Тук да фоти, ние нямаме храна, брат. Къде е храната? Няма такова нещо. Няма храна. Не също. Наистина между другото няма храна, не знам. Също. Когато може да вземеш, защото просто не уби. А ние сме май смели американците, как гледам. Що? Ти не ти ли прилича някой филм, брат? Виж, Да. сега гледаме го пак някога. Брат, виж! Гледам. Дек, Ти чуеш... Ти си човешки кости. Айде той взех картоф, тай да бе. бръднах! Но... Айде да се качваме. Good info. Продна. Как кажа? Айде за оттам не. Чакай, пак ти е рестишите картофи за Roblox игра. Между другото не знам. Буквално ти силно игра на Unreal Engine 7. Не тук ще тъпа шегата толкова дълго да му учите. Кабе, къде? Айде, качвам се. А, ето я взех. Голямото си ме стопи. Дрема, не тук съм сам. Как ги Виж колко смешно се чува. Не съм долу. Бе, толкова си грозен. Просто не мога. Аз съм грозен. Да. Няма! Спи с нас. Оп, чувам нещо! Ком Скичам. Виж, във водата! Във водата отляво! Виж, Това е дясно, бе, това е дясно. да е дясно! Си просто. Аш, тук... Горе се може би, защото... Не ми давам цета да вземе картошка, той иска петит. Какво? Нещо ходи. Тихо! Ако се чуе! Тихо! Какво става? Не мога, бягах тук, само петланих от X-Spot, како криша. Какво става? F12! Майко! Какво става? Tom from Tom and Jerry stubbed his toe type at Джеуи. Jerry. Амен Джеуи. Да не скарат. Аз ще се задълбо. Буше, бегай! Не се чуе. Амире, много си грозен, бе! Сега го отвориш, няма го има. Не спи. Ясен, нали го правиш? Не. Ня. Какво е? Какво? Брат. Видяха да слабо ли се крана? Макс, да, ти го не Добре, ще лево тен мафия бос. I'ma make you pump like that. Готова, бе, може. Амире, я почти да вървиш нормално.
I'll make you pop like that. Или, индиец, ой, хора, как на света, лъжа се, Да. Видим пак Бейби Морган. Окей. Защо ще би I'll make you pop like that. Буквално валека те удара. О, ти ме погледна. Тако светлено. Някой Амир е пръднал. Ника! Пиздец! Какво е спомпа? Ти взех ти помпа! Чувайте да спиче! Това ще промени всичко на лад! Не го как се движи! What? Лига! Как се движи? What? Лига! То между ця, ние го бъднахме да... Потъваме. Он избяга! Момчета, малито сме. Идва. Ама никой вика, Виж го, Давай! Please no, Fuda to the hallway! Има значение къде. Activate the Идва, бори се, Крис. Крил се. Майче, да го виж ако го вземам. То на тебе ти влиза с плетнешки, отвънка! Добре, защо затваряш? Не затваря отворени места. Не съм ги затварял. Ама да отвориш кутията, бе. Гъмбалас. Къде е кутията? Гората бръзга, само на другата. Ами, може да. То само минавайте изгълтвата. И смуквата старите врата. Добре, също е така тебе. Ясно е жълто. Някой да го Много слага. дясно, добре. Sve нервообразни. Долу вляво е бялото. Долу. Горе вляво е черното. Готово бе. Свободно е тука! Даска му правиш там показваш жените и разказах малко за тях, избираше. Виж Субару е тука, бори се, отляво. Субару? Чакай сега да влема. Това не е Патрик. О, Субару! Абе, бори се! Пусни Патрика в фон музика, трябва да ги бием. Ще ги трепим. Добре. Пак реквестнах ви. Трябва блич народ, брат. Аз между там съм за блич. Макар че народ... Добре, я чуре, моля. Знаеш какво ще напишем? Брусе, знаеш какво да напишем? Да, на една глава. Тихо. Брат му вика. Ари, как се казваш другия арест? Не го казвай. Как се казваш другия Гослинг? Брой стресинг. Не Гослинг. Райан Райан Трахан. Не мога да напиша Райан Рейнолдс. Брат, Саймън Клоу. И кой ка? Айде без да говорим. Добре. Ама цялото име. На кой? Второто нещо. Да, второто нещо на български. Второто нещо на български. Не мога да напиша. Не на български. Дай нещо. Рандом дума. SCP и две налиша цели именно едно също SCP. Аз ги забравих, бяха брат. Пише едното, другата. Добре, пише рандом Ще дума напиша по просто. български. Пише рандом дума. Не на български буквално. Цифрите ли? SCP цифрите.
Все! Да, Амери, какво искаш да ти взема от магазина, да ти взех другото, ще ти Я те засетих! Дали, ай сега да видим дали ще се то спъш с една мятка. Дали ясен е, друга ядка е. Че млякото от това е... Същото е, брат, същото е. Чакай, Също бръжа са някакъв дракон с каска и були фитмак се кана. Напишете с последното като сърце. Ти баше се. Да, я те много е дълго. Чак сега разбрах. Какво напиша последното? Кеми сърцето. Какво казва? Something annoying. Something annoying. Не, ти не става. Something annoying, написах something annoying. Да, аз написах something annoying. Ясен, Something annoying. твоя клас е, седи до теб. Твоя клас е, наистина твоя клас е. Сега пише точно, брат, аз знам. Какво Мартино е? Мартин под Лора, TikTok Лора. Теодор Мартин, бля. Правата там досадното. Шумня. Шумня. Ама кратко, гарено име. Ай, добре. Това беше написал Крисъл с C. Май. Кевин сърце. Плен да е плеге. Пише само последната дума Кевин сърцето. Пише само последната дума Кевин карти има срещу мен. Не, можеш да го напишеш напълно. Първата дума само. Добре. Първа дума е. Дарвин. Какво? Да дадем дядото. Ми трябва да е Бенсън. Попс. Да. Трябва да е Бенсън от начало, брат. Теодор. Не, ясен. Ясен. Ама Теодор. Не, ясен. Кой е ясен? Ясен е. Какво яйче, брат? Да, ама то е цяла нормална дума, нещо, което Хомор обича да яде. Не бе, идиот такъв, все едно написа донат. Да. Написа донат. Брусе, йоу! Донат даже не напишете. Не ми брат, ти тук се да казваш ти. Дре, кой? Нямаме 3 опита тук. Наистина. Ама, как го... Те добра, де да знам. Как е най-краткото? Аз къде да знам? 6 букви. Добре. 5 букви. Брусе!